Здравейте! Днес ще ви срещнем с най-стилните българи за 2017 година, които получиха престижните награди БГ Модна икона. Кои са те, ще разберете в следващите минути. Аз искам още веднъж сърдечно да поздравя новите носители на приза БГ Модна икона. И това са Капка Амзина, Йордана Димитрова, Илиана Захариева, Ники Илиев, Ники Кънчев, Гала и Илиана Раева. Щастлива съм. Благодаря на професор Стойков, благодаря на Академията за мода, че бях номинирана и най-вече благодаря на всички онези, които гласуваха аз да бъда модната икона за 2017 година. Смятам, че една жена трябва да има своето послание едновременно както със своята работа, своята духовност, своя морал, по същия начин и със своята визия. Съчетанието на всичко това, мисля, че е верното и правилно послание към хората. Радвам се, че стилът ми по някакъв начин е забелязан и оценен. И наистина мерси за мен, Любомир Стойков, за наградата, за оценката и за честта. Чрез модата човек може да подаде много послания, най-вече може да вдъхнови другите по някакъв начин, да имат стил и да изразяват себе си. Това е, може би, най-важното. Според мен има една много интересна палитра от модни икони, защото хората са различни. Смятам, че са много симпатични, много елегантни, интересни. Модата за мен е много неща. Мода може да бъде една усмивка. Жалко, че усмивката не е на мода в България обаче.